Градския плаж край река Марица бе възроден по идея на група архитекти. Входът за него е свободен и всеки, който иска да усети как е да отидеш на плаж на реката, вместо на традиционен басейн, може да го направи срещу напитка от бара. Тук е по-естествено, повече ми харесва на мен специално. Няма много хора поне за сега и е много приятно. Градския плаж край Марица работи от 11 до 23 часа вечерта. На него може да се къпите в два басейна и едно джакузи. Шезлонги има достатъчно за всички, които желаят и са абсолютно безплатни. Тук мисля, че е по-спокойно. Не е както на другите басейни. И второ, някакъв така носталгия по реката имат все пак. Къпането в самата река е забранено. Водното разхлаждане може да се прави единствено в басейните. Най-щастливи от новата атракция бяха децата. Басейна ми харесва. Водата е хубава. Много е забавно. Басейна много ми харесва, много е хубаво. И пак ще дойдем. До две седмици ще бъдат изградени спортни съоръжения, а самият плащ на реката ще работи до края на месец септември.